Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, драги пловдивчани! Точно преди 100 години камбаните по градове и села и барабаните на глашатайте на 17 септември 1912 година обявиха мобилизацията на българската армия за участие в Балканската война, за освобождението на поробените братя българи в Македония и Одринска Тракия. Българският народ за броени дни бе мобилизиран и застана като един познавател на българската армия. Успешно с действащата армия над 14 000 души доброволци от Македония и Одринска Тракия сформираха Македоно-Одринското ополчение. На 28 октомври 1912 година на перона на железопътна гара Пловдив българската царица Елеонора, втора съпруга на цар Фердинанд, връчи главното знаме на Македоно-Одринското ополчение, което беше посветено от свещеници. От неговите свирени дипли ополченците от Македоно-Одринското ополчение се заклеха да положат своите бели кости пред алтаря на Майка България и да изпълнят своя воински дълг, като освободят поробените си събратя, останали под ярема на турското робство след несправедливите клаузи на Берлинския конгрес на Великите сили. Облечена в полкова военна униформа, шефката на 24-ти пехотен черноморски полк, царица Елеонора вършва бойното знаме на Македоно-Одринското ополчение, изработено по проект на бележития чешки художник професор Иван Мърквичка, чийто син участва като доброволец в Балканската война и загива в хода на бойните действия. Откривам тържествения войнски ритуал от откриването на възпомнителна плоча, която ще окаже за днешното и бъдеще поколение на Пловдив, а и на цяла България, този паметен миг, повръщването на главното знаме на Македоно-Одринското ополчение от царица Елеонора. Моля областния управител на област Пловдив, господин Здравко Димитров, председателя на инициативния комитет за честване на 100 години от Балканската война, бригаден генерал от резерва Янко Янев и заместник председателя на Българското сдружение на македонските родове в България, госпожа Елисавета Шапкарева, да открият възпоменателната плоча. Заповядайте. Да. От тези над 14 500 доброволци от Македоно-Одринското ополчение, от командването на генерал-майор Никола Генев, повече от половината нямаха оръжие и бойни униформи. Те тръгнаха за бойните полицията.
и родопите, без да са снаряжени напълно, но проявиха чудеса от масов героизъм. Боевете при Кърджали, прохода Балкан, Турези, Макаса, през село Михалмъв, долното течение на река Марица, плениха 10 000 турски кърджалийски корпус на Мехмет Емер Паша. А през зимата на 1913 година покриха своите бойни знамена с неувякваща бойна слава тежките боеве при Болир, в които смазаха настъпателни устрем на турската армия и решиха изхода на Балканската война. Предоставям думата на областния управител на област Пловдив, господин Здравко Димитров, за приветствено слово. Уважаеми народни представители, уважаеми дами и господа, скъпи гости. Темата за Балканската война вълнува всеки българин от най-ранна младост до дълбоки старини с небивалия подем на народа, с героизма на българските войни и готовността им за саможертва в епичните сражения за освобождението на поробените българи, българи от Македония и Тракия. Ярка страница във войната е създаването и бойния път на Македоно-Одринското ополчение. То е формирано на 23 септември 1912 година и се състои предимно от доброволци от Македония и Одринска Тракия. Численият състав на ополчението възлиза на 14 670 души. Създадени са 12 дружини. Решено е те да носят имената на градове, чието население се е прославило в национално-освободителните борби в Македония и Одринска Тракия. За нас пловдивчани интерес представлява формирането и бойния път на 10-та Прилипска ополченска дружина. Тя се състои от пловдивските доброволци, повечето от които са бежанци от Македония и Одринска Тракия. Заседли се в Пловдив и околията след жестоко потушаване на турската власт и Илинденско-Преображенското въстание от 1903 година. Нейни организатори и командири са подпоручик Павел Бутов и капитанът от руската армия българин Владимир Везенков. Състава е зачислена и група македоно-одрински емигранти, пристигнали специално от САЩ, за да вземат участие в войната. В дружината е зачислен и партизанската рота, командван от подпоручик Никола Лефтеров. Освен ополченски дружини, след мобилизацията на 17 септември 1912 година са формирани и 59 партизански чети, които трябва да действат в тила на турските войски. Те се ръководят от прославени войводи, сред които се отправят родени Пловдив, виден деец на вътрешно Македоно-Одринска революционна организация, подпоручик Михаил Герджиков. Пловдив е свързан с още един бележит момент от историята на ополчението – връчването на неговото главно знаме. Това е знамето на 11-та селска ополченска дружина, изработено по проект на известния художник Иван Мърквичка. То е дарено лично от българската царица Леонора на 28 октомври 1912 година на командира на 3-та ополченска бригада подполковник Александър Протогеров на гара Пловдив. Под дипките на осветеното от свещениците знаме полагат клетва ополченците и се заклеват да дадат живот си за освобождението на своите братя в Тракия и Македония. Много от тях изпълняват безпрекословно страшните клетвени слова и полагат белите си кости пред алтара на Отечеството. За всички тях дълбок поклон пред светлата им памет и вечна слава на героите. Позволете ми да предоставя думата на заместник-председателя на Пловдивското сдружение на родовите от Македония, Елисавета Шапкарева, внучка на видния народен будител и книжовник Кузман Шапкарев и на голямата българска поетеса Елисавета Багряна. Скъпи гости, драги приятели и съотечественици, много се вълнувам на този ден да ви приветствам, защото вие знаете на датата, на която царица Елеонора е връчила знамето, се смята за начало на македоно-одринското ополчение. И с тази родолюбива инициатива Българското сдружение на родовете от Македония иска да почете тези наши предци.
Благодаря на всички, че сте тук. Специално искам да благодаря и на инициативен комитет 100 години Балканска война и на Министерство на отбраната, без които това събитие нямаше да може да се осъществи. Благодаря ви, добре дошли. Слово за формирането и бойния път в Балканските войни на Македоно-Одринското положение 60 професор Андрей Пантев. Благородно Одринско гражданство, има нещо много символично в това, че на това място стоят нашите напети гвардейци и стоят потомците на едни герои, чието дело никога няма да бъде забравено, защото винаги е останало в нас. Това е паметно място, това е изначалният път на една епопея, която е залегнала в нашето усещане за значимост, доблест и европейска принадлежност. Би било доста суетна претенция да ви разказвам аз за бойния път на всичките пловдивчани или свързани с Пловдив дейци. Искам да прибавя само един малък штрих към нашите общи представи за Балканската война и спецификата на това събитие, което отбелязваме при вълнуващо нас. Когато Пейо Яворов казва в Неволкоп и най-вече в Банско, свалете фесовете си, братя, от главите, това не означаваше само въпрос на дреха или шат. Това беше смъкване на фесовете на едно угнетяващо присъствие на чужда и враждебна власт. Ние не празнуваме едно кръвопролитие, ние не броим колко турци сме убили. Ние посочваме колко българи сме избавили от тази желязна завеса на потиснещество. До тогава все още смятаха много хора, че новата държава, която беше образувана и поставена на европейската карта, няма достатъчно потенциал, сили, зрялост да се самоуправлява. Даже имаше шегишки, понеже сме на гара, имаше шегишки, че българите няма да могат да намерят един грамотен човек, който да го назначат за стрелочник на строящия се най-романтичен влак в света Ориент Експрес. Изведнъж се оказва, че ние можем всичко. Че ние скъсяваме една угнетяваща историческа дистанция, че имаме дипломати, учители, адвокати, но най-вече ние имахме армия. Армията беше нашата реабилитация пред света. На армията беше нашата обща българска институция. И когато тези войничета летяха в Родопите и Тракия, потегните полета, те много не разбираха от лабиринтите на източния въпрос и на тънката дипломация. Те знаеха, че умират за братя, които говорят същия дивен български език, който беше в пълно забвение продължение на 5 столетия. И така подвизите на вашите прадеди изуми, стъписа Европа. Тя разбра, че нашия успех при съединението не е случайен инцидент, че нашата независимост за 1908 година не беше рутинна дипломатическа процедура. Ние показахме през света какво може един народ с изконно, държавно, средновековно и книжовно великолепие. Тогава българската армия беше окачествена като, цитирам, най-добрата бойна машина от своя размер в цяла Европа. В английска преса. Тогава американският полковник Томас Халуел написа веднага след свършването на войната една хубава книга с червена подвързия, кампанията в Тракия.
Тогава се юрнах от източното крайбрежие на Съединените щати военни кореспонденти, защото тук ставаше най-висшата форма и степен на едно чудо. Чудото на българското потвърждение на право, доблест и свободна територия. Така че тук ние се прекланяме пред всички онези, от войникът до нашите талантливи генерали. Ние не бива да забравяме, че по това време беше ни взело такова политическо опиянение, че дори и водачите на свирепата парламентарна опозиция, Александър Малинов, Никола Геннадиев, те също подкрепиха и престанаха да бъдат опозиционери по време на тези опияняващи събития. Без никакви преувеличения може да има измислени чудеса в нашата история, но това чудо беше истинско. То се дължеше на едно усещане, че заслужаваме много повече от това, което капризите на историята ни беше предоставило не само като територия, но и като престижно име. Затова ние коленичим, ние помним, ние не проповядваме някаква съвременна ненавист от това, че някой тук е имало, тръгнало от тук едно кърво изпитание за всички. Ние твърдим, че с това си проливане на кръв ние зачерпвахме най-мрачните епитети, които се отправили към нас. Това беше армия освободителна, това не беше армия завоевателна, това беше армия храбра, това беше армия не изпитала и не проявила никаква жестокост към падналите, към победените. И тогава, когато пада, ай вас баба, като че ли нашите мъченици от небето вероятно са си отдъхнали. Или техните кости в земята са се почувствали по-удобно. Това беше постигнато по един невероятен начин, който направи една епопея, като никакво друго събитие в нашата история, описана многократно красиво и романтично в нашата литература. И пак ви казвам, да не мислите, че тогава не е имало хора, които са били недоволни от своя живот, да не мислите, че тогава не е имало хора, които не са споделяли точно тогава българската политика. Имало е даже и лична неприязан и недоразумение, но всички те са се устремили към този коридор на свободата, доблестта и достойнството. И затова, когато говорим в такива мигове, затова се правят тези тържества и тези паметни плочи, ние забравяме за нашето ежедневие, ние забравяме за нашите неприятности и дори разочарования, ние се прекланяме със същия порив, с който те шептяха на бойното поле. Защото родината е като майка ви. Може да не е най-богат, може да не е най-влиятел, може да не е най-известен, но родината и майката имат само едно изречение за обяснение, а то е кратко. Една е тя. Така са умирали и побеждавали потомците на опълченци на Шипка, потомците на българите книжовници. Така се надявам, че нещо от тяхната биологическа, както е в случая, но и идейна кръв ще остане завинаги в нас. Благодаря. Гражданите на колене, защото не стана да гинете.
от кмета на община Пловдив, инженер Иван Тотев.
Абе, сега.